Looking in the past, trying to find our way back now. If you stop believing, then I'll stop breathing out. Took a wrong turn early, but we're finding our track now. And we both need healing from this guidance and feeling down. Добре, добро втори, защото се забрах зарядното. Бай, бро! Бай! Окей, хора, оставихме колелото и от тук продължаваме пеша. Отиваме до карта, взимаме билет и отиваме да вземем помена. Let's go! Добре, хора, продължаваме. Отиваме да намерим пламена. И отиваме да си вземем вечера. Let's go! Мега красота. Хора, това е централния парк на Бреда и тук хората се съберат изключително често, когато е добро времето. Справят различни пикници и така нататък. А също така има и кокошки, които много ме страх тях. Ей там. Ужас. Така, хора, мисля, че е време най-накрая да ви кажа фактически какво ще правим, защо правя този влог и така нататък. Не съм качал от супер много време и се надявам тези кадри да ви харесват. И не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да коментирате отдолу дали искате още подобни влогове. Чакайте малко. Здравей, приятелче. Окей, както и да е, продължаваме. В момента се намирам в Бреда, часът е... Само момент. 7:30. Отивам да вземем храна и след това ще видим какво ще правим. Като нещо исках да споделя, че аз живя в Тилбург, това е града на приятелката ми на Бреда. И той е малко по-естетичен от тази гледна точка. Малко по-малък град е, но мисля, че има добра история, не съм много запознат. Е, сега ще ви покажа. Тръгнах да снимам и забравях какво ще да ви казвам, ами ще ходим в Ротерна тази седмица. Така че, нека го направим епично. И следват... Само затвора. Даме и господа, следват 5 етажа катерени на малки стоби. One eternity later.
Ами леко ни домързя да излезнем и си поръчахме такоса и всякакви други вкусотики. Аз си поръчах, мисля, че някакви такоси с телешко. Е, сега като разопаковаме всичко ще ви покажа. И ето я вечерята ми, такоси с биф. Тук имаме гуакамоле и някакъв сос, който така или иначе няма да ям. Гледам малко или много макросите да бъдат на лице. Да, напомня абсолютно също, само където е без месо. И така, хора, добре дошли на ден втори от престоваме тук в Бреда. В момента часа е 9 и много ми се спи. Ще отида скоро до магазина, но преди това искам да получа малко, тъй като скоро имам много важни изпити. Трето, всичките изпити са важни, както и да е. Когато става въпрос, съжалявам, някой в другата стая, така няма значение. Когато става въпрос за моите рутини сутрин или нещо такова, първото нещо, което трябва да направя, да стана, да си измия лицето със студена вода, за може да се събудя, или да отида да си взема студен душ. И тук има една разлика, която искам да посоча. Тези рутини, които виждате в Instagram и в YouTube, понякога са наистина много фалшиви и си признавам, опитвам се да бъда постоянен колкото мога с студените душове, с тренировките и така нататък, но все пак и аз съм човек и аз имам нужда малко да си почина, малко да не мисля за тези работи. Та, както и да е, гледам да ги правя всеки ден почти. Но ми се случва, пропускам това, искам да кажа, ние не сме Gymshark атлети, не сме атлети, които ще ходим на бикини шоута и така нататък. Така че правим всичкото за well-being или още за здравословен начин на живот. Така, отивам да получа малко, след това отиваме до магазина, ще ви покажа кадри малко от центъра на градчето, след това се връщаме, правим закуската и мачкаме деня. Айде, продължаваме. Върнах се от магазина. Сега е време да направим нещо изключително бързо, лесно и удобно за закуска, тъй като всички знаем, ние сме студенти и трябва да си правим нещо бързо, защото после имаме работа и така нататък, или просто ни мързи да правим нещо. Сега ще ви покажа една изключително полезна закуска, която си я правя почти всеки ден. Това ми стана любимата закуска, откакто съм в Холандия. Тъй като иначе по принцип обичах да си правя омлети с котич чиз, малко сандвичи с филе Елена. Между другото, ако сте чужденец, ако сте студент в чужбина и родителите ви имат възможност да ви пратят по нещо, никога не забравяйте филето Елена, т.е. спасението ни. Особено когато, примерно, нямате пари за месо или просто сте, както казах, в ръж и бързате за лекции или за срещи. В моят случай, между другото, имаме нови клиенти от Conquer Fitness. Не знам дали го казах вече, но това видео е спонсорирано от Conquer Fitness. Ако искате да промените своя живот, независимо дали ментално или физически, или може би и двете, не забравяйте да ни потърсите. Let's conquer the world! Също така. Добре, продължаваме нататък и ще ви покажа общо взето какво имам почти всяка сутрин. Let's go! Здравейте на всички, добро утро, днес е ден трети от престоят ми тук в Бреда. Днес е деня, в който ще ходим към Роттердам и нямам търпение, много съм хайпнат. Позитив вайбс, биби. Добре, искам само много набързо да уточня, вчера не снимах, вчера беше ден втори и нищо особено наистина не се случи, освен че ходихме уж на лостове. Исках да ви предоставя една много бърза, лесна, удобна тренировка, която ще бъде ефективна за гръб и като цяло повече за горна част. Но не можахме да намерим лостовете, тъй като най-близките лостове бяха извън града, на 45 минути от място, където се намираме. Наистина беше паяха ли не и направихме някъде около 18 000 крачки, 17 000 крачки, нещо такова. И общо взето бая се изморихме, но поне се подготвихме за днескашния ден. Да, without any hesitation, let's go, guys. Забравих нещо много важно. Ето я закуската ми. Това са питки, домашно направени, ако така мога да се изразя. Те са направени от една цяла паковка скир, т.е.
нещо подобно на българското мляко за тези от вас, които не знаят. Плюс една опаковка cottage cheese и две чаши пълнозърнесто брашно. Бъркате ги, правите ги на топченца, оставате ги в фурната за половин час, нещо такова и стават уникална протеинова закуска. Опитайте! Импрешън за града е, че е огромен. И тотално, както Пламя казва, няма нищо общо с другите. Освен да, няма нищо общо с другите градове, освен магазините, които са подобни на Била и на Лидъл и така нататък. Продължаваме напред. Първата дестинация, която ще посетим е Клубхаус? Нещо такова? Клубхаус, да. Които са едни по-такива готини къщички, които ще видите след малко. След като вече посетихме Клубхаус, които, колкото мога да прочита, са три конструкции в една. Така са направени още през 1975 година. Сега ще продължим
към много близка дестинация, която е най-голямата картина, направена на стена в Европа. Поне така го прочета в YouTube и по други артикали. Продължаваме. Хора, след като посетихме втората дестинация, мисля, че е време да хапнем, тъй като обичаме да си похапваме, пък е време за малко гейнс, да заредим, тъй като после ще вървим още повече и да, нека да ходим да хапваме. She said it's now or never, are you down for the ride? And nothing lasts forever, but I need you tonight. I'll take you on a journey, I can show you the way, till the stars start to fade to light. Baby, are you down for the ride? I feel it when you're touching me. Electric, yeah, you hit me like lightning. I'm burning in your energy. Yeah, I can feel my temperature rising. So cold. И така, хора, общо взето това ни обяда. План ми е да е авокадо смаш, което е авокадо с салатка отгоре и две яйца, I guess. Нали? Да. Да, при мен имаме сьомга, тост, салатка и две яйца. Гейнс. Добре, хора, продължаваме. Хапнахме. На моя брънч му дам шестица. Лично аз не обичам така направена сьомга, но реших да му дам шанс. Нещо, което ми определи оценката, е може би, че яйцата също не бяха кой знае какво. За мен лично аз ги обичам много добре направени. Не да ми да ми цвъркат, така да ги нарека. И в момента сме в едно паркче, из което ще се разходим. След това плана е да отидем към моста Еразмус. Мисля, че така се казваше. Където ще направим няколко снимки и ще ви покажа уникалната гледка. Но преди това да ви покажа ето къде сме. И пича се стои вътре във водата, няма проблеми. Окей, продължаваме напред. It's now or never, are you down for the ride? And nothing lasts forever, but I need you tonight. I'll take you on a journey, I can show you the way to... Официално мисля да се местя в Роттердам, защото те имат мега вкусен черен шоколад с лед. Направо уникално. Baby, are you down for the ride? Добре, хора, отиваме към следващата дестинация, но преди това просто я видяхме съвсем случайно следващата дестинация всъщност. Искам да ви покажа нещо, как изглежда Роттердам, нали, по принцип как си го представяме, и изведнъж обръщате се надясно, бум, стария Роттердам.
Общо взето така изглежда и Амстердам, много подобно. Да, да, някой път ако ходя към Амстердам, ще снимаме влогче отново. Добре хора, всички много също така хвалят ето тази кула, която всъщност мисля, че е достъпна, да, трябва да проуча малко повече за нея, но мисля, че е достъпна да се качиш горе при някакви условия, но заради короната не съм много убеден, че може да стане. Добре хора, току-що си взех вечеря, така ли вече даже я изядох, ядох също каквото ядох вечера, такоси, тъй като не ми се готви, наистина съм много изморен, днес имаме около 30 000 крачки, трябва да си погледна телефона, но сме много близо, ако вече дори не сме ги стигнали. Надявам се този клип да ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да коментирате и да споделите видеото. See you next time guys!